Случвало ли ви се е някога, когато се събудите и да ви отнеме 3-4 секунди, за да осъзнаете къде всъщност се събуждате? На мен се случва почти всяка седмица. Здрасти хора, Леоч хир, и за тези от вас, които не ме познават, не Леля ви не е жреца на любовта, как може да си го помислиш? Малко агресивно започва този влог. Леля ви пътува често, окей? Първата седмица от престояни в Америка беше по работа. Лора не успя да дойде с нас, просто не ѝ дадоха виза, въпреки че бяхме с покана, с официални документи. Даяна беше с нас. Имаше още едно момче, което поканихме, то живее в Холандия, при него беше най-скандално. Дадоха му дата за интервю, декември месец 2023-та. Но, това не означава, че няма да се случи. Това означава, че се отлага. Естествено, Лео ще ви разведе из Нью-Йорк с оговорката. Слушайте, каква е оговорката? Аз вече съм била в Нью-Йорк и повечето забележителности съм ги обиколила първия път и сега хич не искам да се давам зор да ги обикалям пак. Ще ви потопя в американския живот, но ще навлезем повече в лайфстайла. Стъкнала съм се с един гъщи резон, не може да го видите сега, после ще го видите. Това не съм справила нищо на косата, просто оставих да изсъхне. Всъщност, what the fuck, на кой му покажа. Ай, отиваме на date night. Сградата е... Ще ви я покажа. Ето как изглежда коридора в жилищната сграда, в която сме. Това е нашия апартамент. Нищо особено. Но на мен всичко ми е интересно в Америка, или поне ми беше първия път като дойдох, затова всичко ще ви показвам, колкото и да е рандъм. Ето да е този човек. Ясен сьора. That's so cute! Така, излизаме. Естествено, Барт бърза пред нас, защото той трябва да върви напред, за да ни защитава от евентуални атаки. По тази причина винаги върви 5 метра пред мен. От гледна точка на сигурност. Сега, ето улицата, на която се намираме. То е автоматично. Барт не чупи врата, така. Мерси. Така, сега текстата също са доста по-различни. Hello. Yes. Парт, yes. Видяхте ли там хеликоптера? Един от дните букнала съм за понеделник, обиколка с хеликоптер над града. Това предстои в следващия епизод. Има два типа хора. Едните са като мен, готин. А другите е така. What was busy again? Just show what you're doing with your legs. Е така. Заедно. Заедно е с together, yes. What is busy again? Заед. Заед? Заед, yes. Заед. Но е заед. Да нервничи, да бърза за някъде, без да имаме всъщност за къде. Окей. So he knows it for you. Значи, когато си поръчаш такси, трябва да държиш това. За да знае таксиметровия шофьор, че ти го очакваш. Между другото, извадиха ми, отдавна съм без зъб, едва ли е останало незабелязано, извадиха ми млечен кучешки и сега се опитват този, който е постоянния кучешки. Имала съм и двата, защото съм една видна. От 10 дена насам не съм пила нито капка алкохол. Знам, че не си личи момент, това е някакъв мост. Страхотно. 5 минути от влога минаха, още нещо не сте видяли от Нью-Йорк, но обещавам, кадрите идват. Идват. Добре, дошли на второ авеню. Plant-based Mexican cuisine. Мексикан? Plant-based. Окей. Plant-based. Добре, намерихме нашето място. Вегетарианска мексиканска кухня. Вижте тази сграда с типичните стълбички между терасите. Утре ще ви разходя повече. Просто днес късно започнах да снимам. Но сега първо ще хапнем мексиканска храна. Ай,
my god, it's so big. One mushroom carnita tacos. Yes, for me. Thank you. What is this on the sauce? Mole sauce. Изглежда много добре. Това са такос с гъби и разни други неща. И това е с, а това е с черен боб и салатка. Това е супер много. Не очаквах да е толкова много. I think that's gonna be enough for both of us. We can share this one. Бардбурито е огромно, е с някакъв странен сос. Сега отиваме към комедийния клуб. Едния път, когато бяхме в Нью Йорк, също ходихме на стендъп комеди. И беше супер забавно. Let's go. Okay. Is it? Thank you. I was like, you know, it sounds like you don't have hot friends. Приключи стендъп комедито. Беше, имаше добри, те бяха около, колко, how many they were? How many comedians? Around 10, I think. Около 10 бяха различни комедианта. И от 10 двама бяха наистина забавни, другите имаха тук-таме попадения. Сега да ви покажа малко от нощен Нью Йорк, защото решихме да се прибираме пеша до вкъщи, а на 60 пресечки, от където сме. Всъщност вече сме по средата, но е приятно, времето е много хубаво. И като цяло е супер лесно, защото имаш, защото има авенюта и улици, които са така. Абе, много е, много е лесно да се ориентира човек. What's the plan for tomorrow? Maybe go to Wall Street? Yeah. To the bull. And we can film the Statue of Liberty. Ти си трета, ние сме на 65. Така че още 20 цена. Се и осма, наближаваме. Това не е бански, това е ход кутюр. Това е потник от втора употреба за 1 лев. Не ми пука колко си консервативен, Иване. Навънка е 32 градуса. Грам не ми пука. Първо ще си... Те очува не ми трябват. Ще си направим закуска. Обаче никакви такива шейк чай. Въпреки че пия чай, не мога да живея без чай. Ще си направим бегал или геврек с авокадо, яйца и някакви такива селери. Как се кажа тачушка? Халапеньо. И после Лелев ще ви води до някакъв супер модерен кофе шоп или на български казвам, ще ходим на барчи и ще видим какво става с американските барчета. После ще отидем до Wall Street и там ще се разходим и май това следва в днешния влог, защото вечерта сме в ресторант с 3 звезди. А, съм намислила да направя цяла поредица с ресторанти. Нещо ново за сега. Но този път ще са ресторанти в различни държави с Мишлен звезди. Една звезда, две звезди, 3 звезди. Като ако не знаете какво е Мишлен звезда, ще разкажа много за това какво е, как се получава. И после ще разказвам за самия ресторант и после ще ви показвам всичко вътре в ресторанта. Но сега да си направим закуска с геврек.
ще ви спестя театъра от това да правя първа реакция, защото това го ям първо от 3 дни, второ е яйца с авокадо и хляб. Но определено е вкусно. Барче, хало. Okay. Thank you. Hello. Hello. Yeah. Oh. Пристигнахме, сега трябва само да намерим кафенето, което е на номер 67. It's 67, а, окей. Нищо особено не е. Ето и на дядови Тръмп сградата. Една от сградите всъщност, де той има повече от една. И Нью Йорк Сток Екшчендж. Сега ще отидем да ви покажа статуята на свободата отдалеко. Дисклеймър, от доста далеко ще бъде. Но тя е на остров. И сега ще видим. Значи, тук няма да влизаме, някакви билети трябват. Ето я статуята на свободата. Ще ви я покажа доста по-добре в следващия епизод, когато правим обиколка с хеликоптер над Нью Йорк. Така че ще я видим и отблизо. Отиваме към Ground Zero или там, където бяха колите близнаци, с които всички знаем какво се случи. Но сега ще отидем да видим на тяхно място какво има. Това малко ми напомня на Ангел. Не знам дали имало такава идея. Как изглежда и вътре. Другата страна на тази сграда е музея Memorial Museum 9-11. Току-що ви показах там, където е била едната кула, тук е била другата.